Чакаш ли черния петък? Чакаш ли някой да ти направи умопомрачителна отстъпка за черния петък? Ти сигурно чакаш и дядо Коледа да ти докара подаръци по телхата. Чакаш и феята на зъбките да ти остави някаква стотинка под възглавницата. Ако си от тия хора, чакай си. С ръка на сърце мога да кажа, пичове, че фирмите и компаниите, които правят отстъпки за черен петък, са толкова малко, че се броят на двете ми ръце. За радост обаче смея да кажа, че ние сме една от тях. Една от 4 конфигурации ще ви покажа днес. 4 конфигурации, които покриват абсолютно целия гейминг сегмент. Бюджетна, среден клас, висок клас и най-висок клас за 4K гейминг. Ще пуснем 4 модела машини на няма такава цена, няма такава отстъпка, няма такава машина никъде в цялата страна. И само една скоба слагам тук. Няма да правим черен петък, а ще правим черен ноември. Буквално от 1 ноември. Всички тези 4 конфигурации, за които ви казах сега, ще са намалени целия месец. Да имаме, да знаете кои са най-добрите и да знаете откъде си вземете топ конфигурация на топ цена. Имаме най-мощния процесор на пазара за цената си Ryzen 7 7800X 3D, видеокартата ни Nvidia RTX 5070, водно охлаждане за процесора 360 мм, инсталирана 32 ГБ RAM, DDR5 6000 МБ трансфера, инсталирано 1 ТБ SSD NVMe Gen 4 B650 дъно 850 W 80 плюс бронз захранване и супер готина кутия с много вентилатори. Този красив обавец, пичове, е способен да подкара абсолютно всички игри на пазара при 2К резолюция, ултра, макс, мега, гига настройки, каквито настройки искате, с много висок FPS. Цялата машина, разбира се, е абсолютно чисто нова, съчетана, сглобена от чисто нови компоненти с гаранция, идва готова, инсталирана с Windows 11 Pro, възможност да се вземе на изплащане, натискаш този бутон тук за стартиране и не го мислиш. Буквално близките 5 години, че имаш компютър. Това всичко идва на цена 2999 лева. Редовната цена на тази конфигурация е 3200 лева. Получавате от 1 ноември обаче. От 1 ноември, понеже, както споменах, правим черен ноември. Черен месец. Не съм расец. Просто така е черен петък и така нататък. Правим черен ноември. Целият месец тази конфигурация ще е с 200 лева отстъпка. Знам, че има фенове и хора, които ще искат да я вземат още сега. Знам. И винаги повтарям, че първо мисля за вас. Затова ще пуснат 3 модела, които могат да се вземат сега, с промокод, който може да намерите само единствено в нашата Viber група. А там се влиза супер лесно, като първо влезете в нашия онлайн магазин AutoStore.bg. Най-отгоре има изнесен банер, цъгате на банера, директно сте в групата, там има код, влизате в нашия магазин, поставяте си компютъра в количката, слагате кода и си го взимате с 200 лева отстъпка още сега, но само за 3 в момента. Това се прави за вас. Ако искате това да не спира